Здравейте, приятели! Аз съм Кирил Кирилов от компанията Timber Home Group, която се занимава с строителство на дървени къщи от цели трупи, били те слепена и профилирана града, както това, което виждате зад мен, или от цилиндровани трупи, които също са от масивна дървесина. Работиме с циклолистна дървесина, бор или смърч, в зависимост от типа на материала. Днес искам да ви покажа една къща, която направихме миналата година за около 3 месеца. Всичко, което ще видите сега във видеото, е направено за 3 месеца от кота 0 до това, което виждате в момента. Абсолютно всичко е направено от нашите специалисти. Единственото, което са направили наши колеги партньори, това са монтажа на вратите и прозорците. Сега ще ви покажа и разкажа малко по-подробно за тази къща. И така, това, което виждате пред вас, е една разкошна дървена къща от слепена града с размери на трупите 20 на 20 см за външните стени и може да забележите по средата имаме 16 см дебели, 20 см също високи. Това са вътрешните стени. Прави се това с цел спестяване на средства на клиента, като при това няма никакви компромиси нито с здравината, нито с функционалните свойства на къщата. Тази къща има 3 спални, 2 на вторият етаж, както виждате тук отляво и отдясно. Имаме разкошна баня на втория етаж, което е основната баня на стопаните, с по една тераса на всяка една от спалните и прекрасна голяма веранда, която след време ще бъде покрита на първия етаж. В първия етаж имаме хол, трапезария и кухня. Имаме една малка спалня. Тук си имаме един гостеник. Здравей, приятелю! Малка спалня. Имаме баня още на първия етаж и антре, през което вече се влиза в къщата или пък и се качваш нагоре към вторият етаж. Сега ще ви покажа по-отблизо как изглежда къщата. Тази къща по избор на клиента беше боядисана в цвят антрацит, който я прави доста близка до скандинавският стил. Виждате се чака. Го оставихме светъл, което създава един много хубав контраст на къщата. Може би някои от вас ще забележат тези стичания, които са по стените. Това всъщност е смола, защото много силно се беше нагряла стената през лятото, когато я строихме къщата, но това не е никакъв проблем. Това нещо след замръзване, което е вече станало през зимата, много лесно се сваля с шпакла, без въобще да навреди на външния вид на къщата. Тук искам да ви покажа как са монтирани прозорците. Дървените къщи, те се монтират изключително и само към плаващи каси, които дават възможност къщата да сляга, но при това да няма никакви нарушения на целостта на вратите и прозорците. Ето така изглеждат челата на трупите, които освен с маслата осмос, с които ние работим, са обработени с специални препарати, които пък запечатват челата на къщите, за да могат да бъдат максимално защитени
от всякакъв вид вредители. Ето така изглежда къщата от източната страна, която в момента е по-сенчеста. Тук искам да ви покажа по какъв начин се запечатва първият ред. Се предпазва от навлизане на влага и така нататък отвън. Ако го видите тук, ако погледнете, най-отдолу, преди да започне основната част на къщата, имаме подложена дъбова дъска, а под нея имаме хидроизолация. И това е входа в къщата, който е от северната страна отзад. Ето така изглежда и тя. Тук има един прекрасен голям прозорец, от който вече от втория етаж се отваря хубава гледка. Още не е монтирана входната врата. Все още не е направена. Така изглежда къщата отвън. След малко ще ви покажа как изглежда тя и отвътре. Тук искам да ви покажа вторият етаж на тази къща. Това е коридора, в който попадаме след като се качим по стълбището нагоре. Веднага след това имаме една спалня, която е малко по-малка. След това по средата е една разкошна баня с голям хубав прозорец. Ето така тя изглежда в момента с естествено незавършен вид. И тук вече имаме спалнята на стопаните. Къщата, която е по-голяма. Двете спални имат излаз на балкон, който изглежда по този начин. Още не са сложени перилата, разбира се, защото къщата не е докрай довършена. И това е разкошната гледка от терасите. И така, това е къщата отвътре. Тук имаме хол с прекрасна гледка към голяма веранда. Това по средата е трапезарията и кухнята е в този ъгъл. Безусловно къщата още не е довършена, но пък е довършена, нали, нашата работа. Всичко свързано с дървото, шлайфване, боядисване. Тук в този вариант имаме видими таванни греди, които добавят допълнително пространство и изглеждат много красиво. По този начин, ако виждате тук, се затварят ръбчетата, ъглите между тавана и стените. И така изглежда L и ВиК инсталацията в дървените къщи. Като ние подготвяме, ето тук виждаме отворите, които са направени и също има скрити отвори за окабеляване, така че кабелът минава скрито вътре в гредата. След това тук имаме още една малка спалня за гости. Ето я. И тук вече е банята на първият етаж. Тази къща има 3 спални. Една на първия, 2 на втория етаж. 2 бани с тоалетни, техническо помещение, хол, кухня, трапезария. 2 тераси на втория етаж, голяма веранда на първия етаж, която последствие също ще бъде покрита. И антре
от което се качваме нагоре на втория етаж. Това е работна технологична стълба, която естествено ще бъде сменена след това с нормална стълба. Потърсете ни на Facebook страницата ни, потърсете ни на сайта ни, в YouTube канала. Можем да ви дадем допълнителна информация както за тази къща, така и за много други проекти, изпълнени в България и не само. Ние сме Timber Home Group, фирмата, която строи дървени къщи от трупи, били те оцилиндровани или, както в този случай, от слепена профилирана греда. Желая ви хубав и успешен ден!